Ако можеш да промениш света, с какво би започнал? Какво би променил? Хората. Менталитета. Да са малко по-човечни. Малко повече да си помагат взаимно, за да може нещата да вървят по-добре. А с коя песен свързваш детството си? Може би с мила, моя мама. Най-ми е на сърце и беше първата песен също, с която започнах да свиря на гайда. Аз бях на 4,5, когато започнах да свиря на гайда. И как реши да се занимаваш с това? Винаги много ми е харесало. Аз вече нямам чак такива спомени като дете, но помня, че наистина беше по мое желание, има голямо желание да се запиша. А за теб самия, какви са твоите основни ценности като преподавател? Моите основни ценности, да не претъпвам нещата. По-важно е за мен не колко време ще работим едно нещо, а да е заработено правилно. Важно е за мен, когато уча някой на нещо, да го науча така, както аз го знам. Да му предам максимално знанията си и своята техника, за да може да го научи също толкова добре. Как протичат уроците по гайда за начинаещи? Почваме от основата, учим ноти първо. После почваме да ги пеем и да ги захтуваме, после нареждаме пръстите и малко по-малко почваме да ги мърдаме. Стъпка по стъпка. Няма как да свириш на един инструмент без да познаваш нотите. А промени ли се нещо в теб, откакто преподаваш? Някак също съм по-удовлетворен. Има ли нещо интересно, което забелязваш в учениците си, което не го е имало при теб в ранните ти музикални години? Не мисля, че забелязвам нещо такова, защото аз започнах също с толкова голям ентусиазъм и желание да се занимавам с музика. Това, което виждам, е абсолютно същото желание и ентусиазъм и старание към самата гайда. А кое е най-трудното нещо за научаване в музиката и по-специално в гайдата? А гайдата има една нона, което са 9 тона. На гайдата в принцип трудно са да свирят по-различни неща, поради малкия тон в диапазон. Но въпреки него, гайдата е един уникален инструмент, тъй като може да се свири почти абсолютно всичко на него. Въпреки малкия тон в диапазон. Какво е за теб рок скул? Надявам се да е едно много хубаво начало, а сега е едно много приятно изживяване. А кое е най-странното нещо, което си слушал напоследък? Ами, човека, който от когото го чух, се казва Божидар Димитров. Той е много, много добър гайдарджия. Последното нещо, което беше най-интересно, беше от последния му албум, което беше японски мелодии на гайда. А какво е за теб музиката и какво ти дава тя? Музиката за мен е култура, начин на живот. Дава ми много любов, много емоции. Музиката е нещо много ценно. Без музика света нямаш да е същия. А какво те вдъхновява да свириш и да се занимаваш с музика? Просто някак се обичам музиката. Не мога да живея без нея. Без музиката, без гайдата. Коя музика за теб е стойностна и качествена? Тази, която има смисъл. Според теб какви качества са нужни, за да може един музикант да се развие и музиката му да достигне до повече хора? Голямо сърце и много желание. И не по-малко труд. А как ти се струва българската музикална сцена в момента? Би ли променил или подобрил нещо? Бих подобрил много неща. Особено вариантите за изяви на младите. Да правиш музика в момента е изключително трудно и скъпо, тъй като всеки гледа да заби от някъде надолу. Няма такъв вариант голям за изява. Гайдата участва ли в съвременната музика? Участва, да. Аз съм чувал като за начало фолк метал с ирландска гайда. Чувал съм джазови изпълнения. Чувал съм също и класически изпълнения на гайда. Освен народните. И съм чувал много, много красиви ремикси на българските народни песни, пак с гайда, с по-техно звучение, което е изключително интересно и красиво. Какво би казал на света? Най-важното нещо е да обичаш това, което правиш, с което се занимаваш. Ако не го обичаш, значи не правиш правилното нещо.